Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. В днешното видео ще ви покажа как да съединявате кабели, които с по-голяма квадратура. Кабелите с по-малка квадратура, говорим за половин квадрат, квадрат и половина, 2 квадрата, 4 квадрата, до някъде и 6 квадрата, е възможно да ги съедините или свържете, като използвате само ръцете си. За по-голяма квадратура, обикновено много малко хора имат достатъчно сила, за да направят сигурна и здрава връзка. Затова се използват инструменти или уреди, за да се направи тази връзка. За кабели с 8, 10, 16 квадрата и така нататък е трудно да направите връзката, използвайки само ръцете си. Сега ще ви покажа как аз правя връзките между кабелите, които са с голяма квадратура. Да започваме. Предпочитания от мен метод за свързване на кабели с голяма квадратура е като използвам монтажна шина, която поставям в разклонителната кутия или табло и там да направя връзките между кабелите. Това представлява монтажната шина. Тя е стандартна. На нея поставям усилени клеми. Ето как изглеждат клемите. Това са характеристиките на клемата. Виждате, чрез нея може да направите връзка на кабел до 35 квадрата. Ето и по-малката клема. С нея може да направите връзка на кабел до 16 квадрата. И двете клеми може да се използват за напрежение до 1000 волта. Захващането на усилените клеми е стандартно, така че няма да имате никакъв проблем, когато поставяте такъв тип клема върху монтажна шина. След като поставите клемите върху монтажната шина, може да направите и връзката между кабелите. Ето така трябва да изглеждат клемите, когато са захванати правилно за монтажната шина. Това са отворите, в които трябва да поставите кабелите. Чрез тези болтове отваряте и затваряте отворите. Демонстрирам ви. Сега ще поставя кабелите. Преди да поставите проводника в клемата, трябва да го оголите. Оголвате само толкова от проводника, колкото да влезне вътре в клемата. Не трябва да оголвате твърде малко от проводника, защото по този начин изолацията на проводника ще влезе вътре в клемата, където се прави връзката между проводника и клемата. И това може да направи връзката не толкова добра, което да доведе до проблеми. Също така не трябва да оголвате твърде много от проводника, защото ако оголите твърде много от проводника, отвън ще стърчи неизолиран проводник, който може да бъде опасен. Затова внимавайте, когато оголвате проводника. След като оголите проводника и го поставите в клемата, стягате добре, за да се получи сигурна и здрава връзка.
поставяте проводника и стягате. Връзката трябва да бъде много здрава. Това е изключително важно при голямата квадратура кабели. Проверявате. И ако всичко е наред, продължавате натам. От другата страна на клемата поставяте другия проводник. Ето това е една здрава, сигурна и добре направена връзка между два кабела 8 квадрата. Това е и предпочитания от мен метод при кабели с по-големи размери от 6 квадрата. Ето това вече е кабел 16 квадрата. Сега ще го оголя. Принципа на съединяване на кабели с по-голяма квадратура, като този, който току-що заголих, е отново същия. Използвате усилени клеми, поставяте кабела в клемата и затягате здраво. Ето това е грешката, за която ви говорих по-рано, когато оголите по-голяма част от проводника, отколкото е необходимо, голяма част от него остава извън отвора на клемата. Това може да бъде опасно, да доведе до редица повреди и наранявания. Затова внимавайте! Освен използването на усилени клеми, който е предпочитания от мен метод, както ви споменах, за свързване на кабели с голема квадратура, може да ги съедините и директно. Разбира се, ще ви бъде доста трудно да огънете кабелите с голи ръце. За целта ще използвате клещи. Как да направите такава връзка? Първо ви препоръчвам да оголите малко по-голяма дължина на кабелите, ако ще правите директно връзка между тях, а не използвате клема. Поставяте двата кабела, ето така, и ги захващате здраво с клещите. Правите това, за да може да усуквате единствено оголената част от двата проводника. Ако не държите кабелите здраво в основата, където започва изолацията, при усукването на двата проводника ще усуквате не само оголната част на проводниците, но и изолираната. А това не се препоръчва. Може да започнете огъването с ръце, ако имате достатъчно сила. Но съм почти убеден, че ще ви трябват клещи, за да го завършите.
След като приключите с усукването на кабелите, може да отрежете най-горната част и трябва да изолирате самата връзка. Виждате, че изолираната част на проводниците не е усукана, единствено оголената. Аз лично не бих препоръчал да правите такъв тип връзка на кабели с такава голяма квадратура. Но е вариант. При необходимост, ако ви се наложи, да го направите така. След като отрежете тази част в края, която стърчи и не ви е нужна, изолирате самата връзка. Ето така изглежда готовата връзка между проводници. Виждате, основата на кабелите е права и не е усукана. Единствено, трябва да бъде усукана горната част на двата проводника. След това тази част, която е оголена, трябва да бъде добре изолирана. Това, приятели, представляват двата метода за свързване на кабели за голяма квадратура, които ви показах днес. Аз лично ви препоръчвам да използвате метода на свързване на кабелите с усилени клеми. Методът чрез усукване, използвайки клещи, ви го препоръчвам единствено, ако нямате възможност да използвате клеми и монтажна шина. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. Следващия път!